моята колежка. Тук сме от мястото на събитието на Лъвов мост. Здравей, Величка, само че ти си на Христо Ботев. Извинявай, прости. Сега ще ме питаш си нещо. Да ти питам, ще ти вземе интервю, така да се казва. И ми казала, защо протестираш? Ще ти кажа защо протестирам, бе. Всичко ще ти кажа. Значи, виждаш ли тук какво пише? Тук пише, при неработеща вентилация, искам и камерата това да го стане добре, при неработеща вентилация сигнализирайте управителя на обекта или дежурния здравен инспектор на телефон, дъра няма значение телефон. Вижте какво, аз не мога да разбера какво е това ограничаване на нашите права. И ние сме хора, и ние имаме права. Което искам да кажа, аз съм представителка на синдиката на протестуващите дървести. Добре, много благодаря. Габра, имаме ли връзка? Здравейте, скъпи приятели! Ето че аз отново съм тук на мястото на събитието и с огромно удоволствие разговарям с една от най-фамозните дами тук на площада. Здравей, Мила! Как се казваш? Как се казваш? Хасмарова. Станка. Станимир. Станимир! Това е невероятно име! А за какво си тук, Станимир? Протестуваш. Проституирам. Гади, Мила, имаме малки проблеми във връзката. Можеш ли да продължиш? Да, имам връзка, чувам те. Ама имаш ли връзка? Ти палъвница. Така, сега, тук малко са малко непристойно. Да, Следващият ми въпрос е, защо точно сте излезнали на Христо Ботев и за каква аджеба протестирате? Виж какво, Миличка, освен за ограничаването на нашите права, аз като представителка на синдикатите на протестуващите дървестите искам да изкажа своето негодование към държавата, към господин Перетмиера и към всички останали, защо електронното преброяване наруши нашите права като граждани и гражданки и двете на България. Искате да кажете, че някои ваши колежки са простинали на магистралата и сега не могат да се преброят. Абе как с простина, бе, те нямат и лаптопи дори. Те останат, че простинаха, те тук бъбриците вече ясниците взяха. Виждаш ми ли? Да, сега продължаваме с Габра. Толкова нормално да ми завиждаш, че просто си нямаш чорапи, не си си изкарвали тълпот. Да, разбира се, Гади, че те чувам. Благодаря ти много. Сега тук ние толкова сладко си говорим с моята събеседничка Станимир, че продължаваме веднага да си поговорим и по-скоро ще попитам следващият си въпрос. Защо, Мила, не защо ми, какво работиш ти през деня? Разбрахме, че вече проституираш. Каква е твоята длъжност за през деня? Продавачка. Изнасилвачка. Гади, извинявай. Чуваш ли? Няма проблем, разбира се, че те чувам. Значи аз сега също ще питам моята събеседница. Питаме всичко, ще ти кажа. Ти си хубаво, добро момиче, всичко ще ти кажа. А вие какво се занимаваше през деня? Значи трябва да ти кажа, че аз ти така ма гледаш сега, съм съвъобразна жена. Обаче през деня не може да познаеш. Значи през деня аз се занимавам с една изключително хуманна професия. Именно зъболекар съм. Чудесно, страхотно. Просто за друг толкова да ме разбираш. Зъболекар. Благодаря ви, уважаеми зрители. Отново се преместваме при Габра. Габра, ще отидеш. Къде ще отидеш? Защо само и не мога да се снимам и аз? Къде ще снимаш? Уважаеми зрители, че имаме проблем. Страшно. Гади и Мила, викат ни в студиото. Какво става ти? Защо ти каза своята Благодаря ви, помощ? уважаеми зрители. Защо така, бе? Ние имаме права, бе. Чавра така. Върни се. Къде си ти, бе? Къде те ме съчка?
е по-добре, освен да заработим някой друг лъж. Сладък, какво ще кажеш за една промоцийка? 5 лева? Непълна програма. Не стигате сега. Извинявай, но криза е все пак. Аз не мога за 5 лева пълна програма. Добре, айде за тебе, че си с сини очички, може полупълна. Не искаш? Не, дебитни карти не приемам. Добре. Освен да се съвърна към старата професия, то през нощта разбиваме зъби, през деня ги оправяме.